Това видео достига безплатно до вас благодарение на нашата общност от дарители. Включи се и ти в Patreon. С разпадането на Стара Велика България, изправени пред засилващия се натиск на хазарите, около 665 година синовете на Хан Кубрат поемат в различни посоки в търсене на нови земи за поселение. Под водачеството на Кубер, една от тези групи се установява на Балканите. Макар да остава в страни от вниманието ни, на фона на създадената от Аспарух Дунавска България, тя играе важна роля в югозападната част на полуострова и най-вече в околностите на Солун и македонските земи. Нейната значимост е толкова голяма, че кара редица историци да говорят за феноменът с двете български държави на Балканите. Сведенията ни за куберовите българи не са многобройни, но за сметка на това са достатъчно детайлни, за да пресъздадем ясно началния етап от тяхното придвижване към вътрешността на полуострова. По отношение на личността на водача им Кубер, в историографията и до днес се води дискусия. Най-общо прието е мнението, че е идентичен с четвъртия Кубратов син, който според Теофан Изповедник преминава река Дунав и, останал там в Панония, подвластен на Хагана на аварите заедно с войската си. Доказателство за тази хипотеза е изсечения по заповед на Хан Тервел надпис в скалите при Мадърския конник. В него българският владетел и син на Аспарух споменава за своите чичовци в Солун, което ясно съвпада с мястото на последващото установяване на куберовите българи. Заселването на Кубер в рамките на аварския хаганат не е изненадващо на фона на историческите връзки между двата народа и наличието на българи, вече обитаващи Панония. Макар да е известно, че при конфликтът им с аварите за върховната власт през 30-те години на 7 век, немалко от тях биват избити или прогонени от държавата, то броят им продължава да е значителен. За първи път Кубер е посочен със собственото си име в агеографското произведение «Чудесата на Свети Димитър Солунски». Той категорично е определен като българин, а споменаването му се отнася за събития от 678 година във връзка с поставянето му от Хагана на аварите за управител в Сремската област. На новата си позиция Кубер придобива огромна власт, тъй като е начело на многочислен народ, включително на така наречените семирсианци. Това са ромеи, пленени и изселени от аварите при военните им походи срещу империята през предходните десетилетия, които с времето се смесват с местното население, включително и българско. Малко след назначението си начело на своя подчинен народ, Кубер влиза в конфликт с аварите. Изказани са мнения, че в основата на сблъсъка му с тях стои неговото желание да се отцепи като самостоятелен владетел или дори да поеме върховната власт в хаганата. Според чудесата на Свети Димитър, той е подтикнат да се насочи на юг от семирсианците, които копнеят да се завърнат в своята родина Византия. В крайна сметка, Кубер действително поема към земите на империята, а недоволни от изселването му, аварите го преследват. Но около 680 година 5 или 6 сражения биват разбити, като самият им Хаган трябва да се спасява с бягство. А в крайна сметка куберовите българи се установяват при Кирмисийското поле. Неговата локализация не е напълно изяснена, като основните предположения го свързват с Битолското, Прилепското, Корченското поле или с земи северозападно от Солун. При всяко положение, Кирмисийското поле представлява ядрото на куберовите владения, които надхвърлят териториално неговия обхват. Кубер получава позволение от Византия да се засели в новите си земи, като за целта сключва споразумение с империята. Тя му оказва съдействие в изхранването на многобройния му народ, като нарежда на славянското племе Драговити да го снабдява с храна. По всяка вероятност, в замяна, той поема определени задължения към ромеите, които обаче не са неизвестни. По отношение позицията на Кубер и желанието му да изгради собствена държава, а не просто да е подчинен на империята, изворите са категорични. Той желае да владее всички и да им стане предводител и хаган, защото са излезли заедно. Чудесата на Свети Димитър Солунски.
Ситуацията за Кубер се променя поради желанието на подвластните му сермисианци да се завърнат по бащините си земи при Солун, Константинопол и останалите тракийски градове. Това значително го обесилва и ограничава демографския потенциал на владенията му, поради което замисля дързък план за превземането на Солун. Градът е притегателен център за много от неговите хора и той смята да използва помощта им за своята акция. Наред с тях, важна роля се пада и на Мавър. Той е най-довереният човек на Кубер, като според някои е негов кафхан или Ичиргубуил. Неотлъчно е до него още при откъсването от аварския хаганат, като се предполага, че произхожда от панонските българи. Византийските източници го описват като изкусен във всяко отношение и изпълнен с дяволска хитрост, а също така споменават, че наред с българския знае още гръцки, латински и славянски език. За да помогне за превземането на Солун след престорен конфликт с Кубер, Мавър се оттегля в града и преминава на византийска служба. Империята лекомислено поставя под командването му старите поданици на Кубер, които живеят при Солун, и той се заема да подготви всичко необходимо за българската атака. На новата си позиция Мавър назначава на отговорни постове верните си хора и ги посвещава тайно в заговора, а потенциалните предатели наказва жестоко. Планът за превземане на Солун ясно е описан в Чудесата на Свети Димитър. Там четем, че през нощта на Велика събота срещу големия празник, когато градът заедно с всички щеше да празнува тържеството на спасителното Христово възкресение, именно тогава той заедно със своите опитни във военното дело хора щеше да предизвика гражданска война, да хвърли огън на някои определени места и така да завладеят града. Наред с действията на Мавър, докато Солун е обхванат от хаос, при него трябва да пристигне с войската си Кубер и да го овладее. Планът обаче е осуетен поради пристигането на значителен византийски флот и войска в светата сряда от Страстната седмица, няколко дена преди Велика събота. За да се подчертае намесата на Свети Димитър в спасяването на града, в разказа за чудесата му се посочва, че ромеите са насочени към Солун от император Константин IV Погонат с задачата да помогнат на Мавър, за чието кроежи не се предполага. Поради неблагоприятния вятър, те трябва да пристигнат след Великден, но самият светец се явява на предводителя им и го приканва да побърза, като с Божия помощ посоката на ветровете е обърната. Въпреки този разказ, по всяка вероятност причината императорът да изпрати такава значителна военна сила малко преди началото на бунта се крие в разкриването му. Разочарованието за Мавър от провала на замислите му е огромно. Той заболява от силна треска и няколко дена прекарва на легло. Все пак, византийците не го наказват тежко, а вместо това го отвеждат заедно с голяма част от хората му в Тракия, далеч от Кубер и останалите българи. Там Мавър е назначен за техен предводител и получава титлата Патриций, но това не го удовлетворява и той влиза в контакт с Кубер, подготвяйки нов заговор. Този път действията му предвиждат покушение над самия император и по всяка вероятност нов опит да се овладее Солун. Ненадейно преди да се пристъпи към тях, синът на Мавър обаче го предава и намеренията му са осуетени, а той задържан и поставен под стража. Някои смятат, че там и умира, докато други го свързват с Патриция Мавър, наричан от Теофан Изповедник още Бес, който през 711 година се включва във военен поход на империята срещу разбунтувалите се жители на Кримския полуостров. Неуспешният опит за превземането на Солун разиграл се около 686 година и загубата на мъжете, изселени в Тракия с Мавър, нанасят удар по Кубер и неговите амбиции. В Чудесата на Свети Димитър се споменава, че за него овладяването на града е само първа стъпка, след която смята да излезе срещу околните народи, да ги покори и да тръгне на война срещу островите, срещу Азия и дори срещу този, който обладаваше царската власт – Константинопол. По всяка вероятност, тези мащабни замисли са му вменени, за да се демонстрира огромната заплаха за империята от неговите действия. През следващите години
Кубер запазва позициите си в македонските земи и продължава да е активен, привличайки към себе си околните славянски племена и разширявайки обхвата на владенията си. Това не се харесва на новия император Юстиниан II и след като урежда отношенията си с арабите, той решава да се разправи с него. През 688 година потегля начело на военен поход по посока на Солун и околните земи, наречени от Теофан Изповедник Склавиния и България. Онези, които му се противопоставят, са победени и императорът достига града, като успява да залови и пресели в Мала Азия огромна част от околните славянски племена, а вероятно и някои от куберовите българи. Походът на Юстиниан II е смятан за толкова значим успех от ромеите, че той е изобразен в църквата Свети Димитър в Солун, триумфално да влиза в града. В чест на победата, императорът издава и едикт, в който благодари на Бог и Свети Димитър за закрилата и помощта при отблъскването на враговете. За куберовите българи загубата обаче далеч не е окончателна. Те устройват засада на Юстиниан II в планинските теснини, докато се завръща към Константинопол и разбиват войската му, като самият той едва се спасява. Относно мястото на сражението се предполага, че се намира някъде край Кавала, в районите на Пангей и планината Лекани или при устието на река Рендина. Неочакваният ход на събитията кара Юстиниан II няколко години по-късно, след свалянето си от престола, да потърси подкрепа именно от куберовите българи за връщането си на власт. Те обаче си спомнят за неговата враждебност и отказват да му се доверят. Сведения за това получаваме от скален надпис при Мадарския конник. Там четем: при българите, при Тервел дойде. На носоотрязания император не повярваха моите чичовци в Солун и си отидоха в Кисиниите. Споменатият надпис повдига въпроса за връзките между Дунавска България и куберовите българи. Очевидно между тях и Тервел е осъществен контакт около предложението на Юстиниан II, но оскъдицата на данни пречи да се разбере до каква степен те действат съгласувано в предходните години. Въпреки липсата на сигурни свидетелства, в науката се срещат мнения, че самото заселване на Аспарух и Кубер на Балканите става в синхрон, като професор Пламен Павлов дори издига тезата за общ план при настъплението срещу Византия и оформянето не на две, а на една единна държава с две крила, според модела на Кубратовата България. През следващите години на 8 и началото на 9 век сведенията за куберовите българи значително намаляват. Тук на помощ идва археологията, която разкрива осезаемото им присъствие в териториите на историко-географската област Македония и днешна Албания. Там са запазени предмети от бита, занаятчийски произведения, останки от селища, погребения и съкровища, съответстващи на тези от Дунавска България. Макар да остават в страни от вниманието ни на фона на Аспаруховите българи и Дунавска България, куберовите българи изиграват огромна роля в бъдещото развитие на страната. Тяхното заселване в историко-географската област Македония обуславя разрастването на България в тази посока през следващите векове, за да се превърне тя в една от най-значимите държавни територии и културни огнища. Не е случайен фактът, че именно земите, смятани за ядро на куберовите владения, заемат ключово място в борбата на Самуил срещу Византия и са сред съпротивляващите се най-ожесточено на Василий II при покоряването му на България, а в последствие и срещу византийската власт.